Добър ден, ние сме от информационна агенция Региона.бг. Искам да ви задам няколко въпроса. Доволни ли сте от санирането? Аз? Персонално да. Какво точно ви хареса най-много в санирането на блоковете? Спестиха ми доста пари, да кажем. Спестиха ми пари, защото моите и двете тераси бяха отворени. И в момента вкъщи аз нямаше да правя ремонт, в момента вкъщи тече ремонт, защото ми сложиха и двете. Нещо, което да ви е хванало окото в самия процес на работа, изгледът на сградата, по-добре ли? Разбира се. И естетически виждам картина по-рано в комунистическия режим, не съществуваше и тези тия си панелни конструкции. Предполагам, че също така е хубаво това, че са сложили толкова много апостоли върху сградите. Тук има училище, учи децата, нали? А вашето лично мнение с какво ви помогна санирането на сградата? На мене? Да. На мене, повтарям пак, спести ми пари. Спести ми пари, защото аз живея от около 10 години в Испания и научих от майка ми, че има саниране, бавно върнах се. Цяло лето съм тук и майка ми е доста бедна жена и не можеше да си позволи